Здравейте, уважаеми зрители! В днешното видео ще ви покажа как да се справим с един много неприятен проблем в камион Renault, който е модел 2024 година, от тъпия модел, при който мигачите не застават където ги искаш, а се връщат в изходно положение. Проблема е с парното или нощната печка. Натискаш, светва, пускаш, угасва. Същия проблем е и с парното, когато работи двигателя. В момента двигателя не работи и не ми трябва. Българския начин, по който ние българите винаги се справяме с високите технологии, като тъчскрини и не знам си какво, е побългаряване на технологията от 21 век. Така, за да може това нещо да работи, трябва да стои натиснато. Проблема е, че няма как да го натискам през цялото време, ако искам да спя. Възниква въпроса: аз мога ли да ти еба майката? Отговорът е много прост: да, мога. С помощта на клечка за зъби натискаме, набиваме клечката за зъби и технологията на 21 век работи. По същия начин работи и парното на дадения камион. Това видео е първото от поредицата "Ебати тъпите камиони". Най-вероятно е и последното. Никого не карам да се записва или да следи канала, защото такъв канал няма. Просто споделям български лайфхак, който може да ви спаси живота. Чао!